Одата Левски, Иван Вазов. Манастира тесен за моята душа е, кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест синък днеска ми говори, това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса и когато в храма дигна си гласа, хим да пея Богу, да получа раят. Мисля, че той слуша тия, що ридаят, в тоя дол плачевни, живот нестърпим и моята молитва губи се кадим. И Господ сърдици затуля ухото на светата песен и херовигото. Мисля, че вратата на небесния рай, на къде изглеждат никой ги не знае, че не та скиле изложена нататък, че и света шумен, пътят е по-кратък. Че сълзите чисти, че водвишки плач, че потът почтени на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скрившо на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човек тук на този свят има един ближен, има един брат, от кои се с клетва монахът отказа, че цел по-висока Бог тук ни показа, че не с това расо и не с тази брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближний ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят същ живее с овцете на пек и на дъжд, и че моите братя търпят и го страшно, аз нямам нищо, и че то е гряшно, и че ще е харно да оставя веч таз ограда тиха от света далеч, и да кажа тайно 2-3 думи нови, на онея, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 години той се скита бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда, под име ново, и със сърце порасло, за кръста готово. И носи съзнание крепо светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха прости и кратки, пълни с упования и надежди сладки. Често говореше за бунт и за борба, като за една ближна обща вселба. Часът, на която беше неизвестен, изпитваше кой е сърцат си реч честен. Участник да стане в подвига свят, всяк един слушател беше му брат. Бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той бе скиталец и като дете прост, и като челник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха, всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше и на всеки час. Вратата и за него отворена беше, той се не боеше, под небето спеше. Ходеше замислен сам си без другар, тая зара млад е, до вечера стар. Одеве търговец, сега просек дрипав, кога беше нужно, хром и сляп и клипав. Днес в селото глухо, утре в шумния град, говореше тайно за ближний преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба, че е време вече да възстане робът, че щастлив е оня, който първ дигне народното знаме и пролее кръв, че трябва твърдост, кораж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, че равни сме всички в големия час, и той внасяше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, полза на яд, заемаше участие в това предприятие. Богати с парите, учени и с умът, сиромахът с труда, момите с иглата, а той беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал си бе животът. Той беше безстрашлив, той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори като Хуса или като Симона, за правдата свята да мре под триона. Смъртта бе за него и приятел и брат, зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не познаваше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше недух на огън. Думата си цяла лейше в едно слово, понякога си чело мръщеше сурово, и там се четеше укор и гняв, и душа желязна и упорен нрав. Той беше невидим фантом или сянка, озове се в черква, мерне се в седянка. Покажа се, скри се, без знак и без след, навсякъде гонен, всякъде приет.
Веднъж в събрание едно многобройно, той влезна внезапно, поздрави спокойно и лепна плесница на един подлец, и излезе тихо и с малкия градец. Името му беше знак за тревога, властта беше вредно невидима строга, от лице му мрачно всички се бояха, селяните прости, светец го зовяха, сгушени избрани в тайни места, слушаха неговото слово, с трепет зяпнали уста, и тя на душата ставаше най-ясно, и семето чудно падаше в сърцата за по-бърза жътва богата. Той биде предаден и от един поп. Той е мръсен червяк, той е низък роб. То с позор за Бога, той пятно на храма, дякона погуби чрез черна измама. Тоз човек безсиден, с ниско чело, пратен на земята, не се знае защо. И на кого устата пълни сяти злост, изрекоха подло, фанете тогос. На кого ръката не благославя, а ездайство свърши и гръм не струшия, и чието име не ще спомена, от страх моята песен да не оскверна. И кого родила една майка луда, който в ада травен има само Юда, хвърли в плач и жалост цял народ тогас, и тоз човек и още живее между нас. Оковани кърва в тъмницата ръгнат, апостолът беше на мъки подвърнат, ужасни, на празно, те нямаха власт над тази душа опорна, ни вопъл, ни глас, ни молитва, ни клетва, ни болно стенане, не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страха далеч, и той не пошушна предателска реч. И на вси въпроси грозно изпитание, един от две даде и едно мълчание, и викаше: аз съм Левски, имена, и никой име той не спомена. Но тиранът лючи да убий духът, една Заран Левски осъди на смърт. Царете тълпата, мръсните тирани, да могат задушат гордото съзнание. Гласът, който вика мисълта, що грей, истината вечна, що вечно живей. Измислиха всякой по една секира да уморят всичко, дето не умира. Зарад Прометея, стръмната скала, ядат за сукрота с клетвата зла, синджир за Коломба, складата за Хуса, кръста на голота за кротки Исуса. И по този начин най-грозният конец бъдещето ставаше най-сяен венец. Той биде обесен. О, бесило славно, посрам и поблясък ти си с кръста равно. По теб ние видяхме ови да висят много жертви и да се тресат. И вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, бесило славно, теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за която тебе гинеше народът. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес. Под тебе бесило правеше ни чест, защото предателът, шпионинът, мръсникът в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. И смъртта на тебе, о бесило свята, бе не срам, а слава нова на земята, и връх, от който духът към безсмъртието по прекия път.